Колкото и да се шегувам с модни престъпления, колкото и да се шегувам с това, че днес е Коледа, може би това е момента, в който имаме нужда от красота, от добрина. Аз цяло предаване се занимавам с модни гафове, с грешките на хората. Следващите минути ще ме накарат да се почувствам отново щастлива и красива, красива по душа. При мен е една дама, която дарява, която го прави години наред. При мен е паст президентът на Lions Club София Витоша, госпожа Славка Занева. Много ви благодаря, че сте при нас. Благодаря за поканата, за мен беше удоволствие. Едно събитие, едно от многото събития, които вие правите, да дарявате добрина, да дарявате на хора, които имат нужда. Нека да видим кое е то, конкретния повод за нашата среща днес. Видео. Вечеря с Ники Кънчев, ръкавиците на братя Пулеви или пък специалният екип на Христо Стоичков. Това са само част от артикулите, които тази вечер приятелите от Lions Club ще закупят, за да помогнат за поредната благотворителна кауза. Да влизаме! Това е юбилеен, не само редовен, но и юбилеен бал, нали така? Точно така. Първо благодаря още веднъж за поканата. За мен е истинско удоволствие да присъствам на място, където добрата новина не само, че се търси, тя се отразява и така може би ще стигне и до всички ваши зрители. А това е нашата цел. До всяко добро същество да застане по още едно. Това е... така, е нашето мото на Lions Club София Витоша. Вие празнувате 10 годишнина. Да. Вие сте един от малкото Lions Club-ове, които успяват не само да се задържат във времето, но и през цялото това време да са активни. Аз не си спомням колко пъти бяхте клуб на годината? Ами, доста пъти. Много съм щастлива, че преди точно 10 години ние основахме Lions Club София Витоша. Приятели, това е най-важното. Когато в един клуб се събират самишленици, всички увлечени от идеята да даряват, да направят нещо добро и то за по-голяма част от обществото, и да тогава се получава тази синергия, така че ние за 10 години да успеем да съберем над 1 милион лева, главно от наши също така приятели, които подкрепят и вярват в идеята. Тъй като принципа на Lions движението е, това са хора успели в обществото. Lions движението е зародено в Щатите и интересното, че ние честваме 10 години нашия клуб, но като движение това, тази година движението чества 100 години. Lions движението е най-големия благотворителен клуб в света с над 2 милиона
последователи в много, много, много страни. По принцип е основано основно с идеята да подпомага на хората, които са незрящи. Да. Както и хората с проблеми с диабет. И за тези 10 години сме направили много добри каузи за училището, основно Луи Брайл, където сме дарили и ксерокс, който, нали, представете си хората да не виждат как могат да си представят как изглежда Боянската църква. Друго, което сме направили, е да дариме кувьози. Защото не знам дали знаете, но доста от хората, които са с слепота, не са родени така. Да. Поради някаква причина или просто лошо стечение на обстоятелствата и най-вече лоша техника, която има устаряла техника, да, права, където децата, нали, са родени с някакъв проблем и се налага да попаднат в кувьози за известно време, там те просто придобиват слепотата. Да, има едно впръскване на кислород, който поврежда ретината. Която до голяма степен... Което вече с новите апарати се регулира по правилния начин. Да. Това беше голям проблем години наред и това в момента според мен спаси качеството на живот на страшно много деца. Абсолютно сте права. Нали, ние се ласкаваме само от мисълта, че сме едни от хората, които сме дарили такива кувьози. Знаете, нали, и други организации работят в тая посока, но в нашата държава, за съжаление, никога не стига. Винаги е добре да имаме и още. А колко са сега в България членовете? Горе-долу. Доколкото аз знам, по последни данни, ние сме над 1200-300 човека, разпределени в клубове. По принцип България е дистрикт 130, така е призната от централата, която е в щатите. И клубовете трябва да имат по около минимум 20-на члена. И само да кажа, че това са винаги били хора, които са успешни в обществото. Да. Значи това е нещото, което нашите приятели, присъстващи на събитията, на които ние събираме благотворителни средства, знаят и даряват, защото те знаят, че всяка дарена стотинка ще отиде точно и право за целта и предназначението, което сме обявили. Аз искам да се обърнем към нашите зрители и в днешния красив ден да ги помолим да отворят сърцето си, да отворят очите си към добрите дела. Ако могат да подадат ръка, ако не могат, поне да пожелаят добрина. И аз искрено се надявам вие да продължавате не още 10 години, още 100 години, 110, колкото може, защото има много хора, които имат нужда от вашата помощ. Благодаря ви. Да, аз благодаря на многото хора, които ни подкрепят, като започнете от изпълнители, които идват на нашите събития, известни хора, които присъствайки, идеята е не да направим едно събиране, на което, нали, да си говорим тъжни неща. Коледа е. Трябва да се знае, че добрината може да се прави с хубаво, позитивно събитие, в което не е нужно да говорим за тъжните неща. Всеки знае за какво е дошъл. Важното е, като е там, да отвори душата и сърцето си за добрите неща и да подпомага нашата кауза. Последната такава е в момента за създаването на Lions Center Лъвски сърца, който трябва да бъде за... който ние сме така след проучване преценили, че е необходим за обществото, за социална интеграция и рехабилитация на деца с проблеми. Нали си представяте един синдром на Даун, който се е сблъскал с този проблем и не дай си Боже, детето му има. Каква тежест това е за родителите, които не могат да се... да не успяват да се справят? Те, за съжаление, точно така отдават живота си на проблемните деца. Трябва и те да имат своя. Аз мисля, че това е крайно необходим такъв център и това е последната наша цел, за която 2017 година събирахме средства. Ние сме един изключително успешен клуб, защото много малко клубове, изобщо благотворителни организации, могат да се похвалят с събирането на много големи средства. За вашите зрители само ще кажа, че много хора се питат как събираме средства. Те са от доброволни дарения, които се състояват или под формата на томбола, или търгове.
на които нашите приятели дават ценни предмети. Да. И всъщност всички с удоволствие даряват, а ние на следващата наша сбирка просто се отчитаме. Едно от специфичните неща, специално за Alliance организацията, е това, че има безупречна отчетност. Това е верно. И именно за това тази организация е световна. Тоест тя няма място по света, на което да не е помагала на някого. И за мен наистина е чест, че сте тук. И ако ние можем да се присъединим по някакъв начин към вашите кампании, ще го направим с огромно удоволствие. С удоволствие ще ви информираме за последващи планове. И ако вие чрез вашата телевизия, изключително още веднъж ви благодаря за това, че разпространявате добрите новини, можем да обявяваме последващи каузи и да печелим съмишленици, считайте, че винаги ще се обръщам към вас, за да можете да популяризирате добрите ни идеи. Ние, Code Fashion TV, сме на среща. Само ако ми разрешиш да пожелая на всичките зрители, ваши почитатели на Code Fashion, прекрасни коледни празници. Бъдете добри и се обичайте. Хубава следваща нова година. Успешно! Благодаря!